Знаете, днес в 11 часа ние също ще се включим на живо, за да покажем как президентът Румен Радев ще връчи вторият мандат на Продължаваме промяната демократична България за съставяне на правителство. Очаква се те да го върнат веднага неизпълнен. Липсата на диалог, скандали и разпадането на партиите в 50-тото народно събрание ни тласка към поредните избори. Дали всичко това изгорява по някакъв начин пътя на политиците до избирателите? За това ще говорим сега с нашите гости, експертите по комуникация и медии Жустин Тонс, Пепи Димитрова и Даниел Киряков. Здравейте и на трима. Здравейте. Здравейте. Сега това, което виждаме, партиите като че ли гледат повече към редовно правителство или поне това заявяват. Редовно правителство в 51-я парламент. Отказали са се вече от 50-я парламент. Могат ли обаче да накарат хората да излязат и да гласуват след поредния неуспех да съставят правителство? Аз се опасявам, че колкото по-често гражданите видят изпращане на избори, толкова повече от тях се утвърждава усещането, че те избори нямат. 49-я парламент чухме, че няма да се договорим, нека да отидем. Сега интересно е обаче дали... Същото за 51-я. Няма откъде да дойде увереност от хората, че някаква промяна ще настъпи. И както и предния път бяхме убедени в това, че... Имаме лек технически проблем с вашия микрофон, да, госпожа Димитрова. Да. Сега ще го видим. Госпожо Томс, наистина ли шансовете за 50-ят парламент да състави правителство са изчерпани наистина? Аз мисля, че за жалост са изчерпани, но пък българите могат със сигурност да се потренираме малко в демокрация. Тоест, смятам, че въпреки, че се създава една умора у хората и разбира се, все по-трудно излиза да гласуват, трябва да научим и урока, че ако не правиме добрите и правилните избори, ще трябва да повтаряме упражнението. Има една много хубава поговорка на английски, че уроците ще се повтарят до тогава, докато не бъдат научени. Явно имаме още да учим. Имаме ли търпение обаче още, което да изпитваме по този начин избирателите с всичко, което правят до момента политическите партии? Те се карат помежду си и постоянно спорят, всъщност не спорят за проблемите на хората, спорят за вътрешните си проблеми. Ние на преден план виждаме разпада на няколко политически формации, което допълнително допринася за този политически водевил, на който сме свидетели. Но пък от друга страна, това, което Жустин каза преди малко, е изключително. Но правилно е, колкото да ни е труден този демократичен растеж или опит да надскочим тия 30 няколко години, които всъщност са може би някаква тинейджерска възраст на нашата демокрация, е нужен, за да можем да преведем България към по-добрия образ, защото честно да ви кажа, това, което разбирам, четейки между редовете и от една част от избирателите, колкото и да нямат никакви допирни точки с моята ценностна система, те искат да видят една по-голяма и по-смислена и по-силна България. По-голяма не в смисъл на територия, по-голяма в смисъл на хора, по-голяма в смисъл на възможности и на достижения. Не само да се бием в градите за штангите, за леката атлетика, но и някакъв промишлен ръст, иновации, каквото искат. Да добавим напредък в икономиката или нещо. Да, и ние пари, които ги усещаме в джоба си, ние тогава се чувстваме най-добре, а не когато примерно видим, че БВП е пораснал с 2% и инфлацията е паднала под 3%. Не си ли мислите невъзможно за съставяне на правителство, госпожо Димитрова, в този парламент? Да, аз не виждам никаква надежда. Този път дори всякакви конспирации, които в началото, веднага след изборите, бяха възможни и спекулирахме с тях, вече не са. Така че изборите са сигурни. Въпросът е Румен Радев да реши кога. Най-вероятно ще се опита да ги направи в стабилна седмица на септември, когато ще сме си изпратили децата на училище и ще бъдем концентрирани върху това да отидем и да направим тази промяна или правилен ход, както и да го наричаме, което обаче аз всеки път казвам, не съм оптимист. Защото отговорността да си научим урока, ние като отговорни граждани си казваме, окей, ние гражданите трябва да си научим урока. Истината е, че политиците ни трябва да научат този урок. Защото в момента какво виждаме? Политически играчи, а не политически лидери. Хора, които ни занимават и се интересуват от собственото си оцеляване. Дори не от тут и имиджа си вече, от самото си политическо оцеляване, без никаква грижа, да не говоря за визия, за това къде отива страната след 5, след 10 години. И всъщност в този стремеж да осигурят собственото си оцеляване, те няма как да спечелят доверието на избирателите. И за това сме свидетели на разпада вътре в партиите, които в крайна сметка тези партии са съставени от български граждани, нали? И съответно в обществото като цяло.
Сега въпросът е днес, продължаваме програмата Демократична България, дали веднага ще върнат според вас мандата на изпълнен или ще тупат топката още една седмица, колкото имат по Конституция, 7 дни до следващия понеделник. Какво очаквате? Защото ако те върнат мандата, то президентът следващия понеделник трябва да покани третият опит. Според мен лятото е достатъчно горещо, както виждаме и то по всички фронтове и огнено. Така че мисля, че като така от разумната част в политическия спектър ще върнат мандата на момента. Веднага. А кой би го взел според вас? Академик Денков, защото Асен Василев каза, и аз съм бил номинация за премиер, и Кирил Петков, знаем, беше министър-председател. Кой би символично взел папката според вас? Или пък Божидар Божанов, който беше така лидер на комуникациите, когато правиха миналата седмица? Има ли значение всъщност кой ще вземе този мандат? И отивайки към третият мандат, там изобщо какво може да се случи? Имат ли все още някакъв шанс там да си разпределят по някакъв начин силите и да се опитват да се убеждават да направят правителство? Ами със сигурност не. Ако се разследваме някакъв вид мъжествена политическа логика, бих я използвал по този начин, защото преговорните екипи са от жени, а пък за хората, които вземат решение, преобладаващо вече в партиите са мъже, може би не, защото какъв е смисъл да си губим времето в политически изказвания и, както те ви каза, опити за оцеляване. То наистина е така. То е мъка на някои от хората, не само политически да оцеляят като фигури, но и екзистенциално. Разбирайте го както искате в този случай, но реалният момент, в който Румен Радев дали ще го даде на ДПС 1, на ДПС 2, на БСП ХИКС и така. Или за Възраждане, за Величие вече да цените не говорим, за другите по-малко да говорим е най-добре. То няма някаква перспектива. Би било само загуба на време и най-добре е наистина Народното събрание да се запретне ръкави, да вземат малко отпуска, да се почина, че много тежка работа свършиха, да вземат да приемат някои закони от плана за възстановяване и устойчивост, които са заложени там. Там, ако има някакво обединение, би било добре. Наистина ли няма значение кой ще е третият обаче, ако следим логично поведението на Румен Радев, ще бъде или БСП, или Има такъв народ. За третия мандат. За третия мандат. И лично според мен няма да бъде върнат веднага, защото това е перфектна възможност и за двете партии да си направят предизборна кампания, без да плащат за нея. Безплатния пиар в парламента, пиар, колеги, не знам дали е подходящата дума, но така или иначе, доброто поле за изява и комуникации в парламента. Абсолютно безплатно при функциониране на парламента, което имаме в момента след промените на Конституцията, страхотна възможност за добрите играчи. И ИТН и БСП са достатъчно обиграни да използват тази възможност и според мен ще направят за това. И те са двете партии, които говорят най-много за така невъзможен според мен, но кабинет на спасението, т.е. тези реплики ще бъдат многократно изговорени в някакви дни. Но според мен Румен Радев ще по-скоро подкрепи един такъв процес, защото избори през лятото, през август, абсолютно самоубийство за всички. Ако гледаме обаче към новите избори, какво трябва да променят партиите? Как трябва да започнат да комуникират с избирателите си? Защото до сега това, което виждаме от предишните кампании, е, че говорят повече на твърдите си избиратели. Тоест не се опитват да привличат нови избиратели. Това ли трябва да променят основно? Ами, разбира се, че това трябва да променят, защото вече бе казано, че те са доста откъснати от своите избиратели. Демокрацията е процес, разбира се, от една страна, от друга страна това е представителна демокрация. Това означава, че тези хора са избирани от хората. Тоест, те са наши представители и за да ги изберем е нужно да бъдем комуникирани, обаче, да говорим. Хората колко по-малко представени се чувстват в парламента. Именно, стават все по-малко, се усещат представени и затова и с всичко това високо говорене на моменти или пък липса на разговор се допускат някакви изумителни явления с дигитални инфлуенсъри, които изведнъж се озовават в парламента и след това не оцеляват дълго. Тоест, ние виждаме този важен модел, който видяхме и на европейските избори в цяла Европа, на нуждата от комуникация с всички поколения, което означава да не се игнорира толкова
въобще комуникационния процес и да не се говори само на твърдите ядра, защото иначе дори твърдите ядра ще се смалят и ще станат още по-малки. Както виждаме, все повече се свиват електоралните щети, ги оценяват непрекъснато. Господин Киряков, ако можем да направим прочит на партиите в 50-тият парламент, има ли такива, които добре изиграха своите карти и ще си тръгнат от този парламент с позитиви, такива, които направиха груби грешки? Някои дори се разпаднаха, като величие, например. Няма такива, които направиха успешни ходове. Това мога накратко да кажа, защото наистина въпросът ви е много изискат дълбочинен отговор, анализ на всяка една от партиите и сега малко ретроспекция, кой какво беше направил през тия. Колко станаха? 2 месеца и половина, 3, откакто има Народно събрание. Може би аз вече бъркам. Но реално опитите да се покажем, че сме, говорихме си в това студио, държавници. Опитът да се, т.е. затова и играта с протакането на бъдещия трети мандат е да се покажем как сме да положили максимално усилия, но не бяхме разбрани. Нали? Това е голямия героизъм на българската политика напоследък. И всичко го правим в името на хората. И ако ми позволите комуникационно, само си представете след няколко месеца как ще видим рециклирани слогани. Още малко за по-силна България. Или хайде още да се напънем, заедно да направим нещо такова. Абсурд тотален. Затова, ако имаме нужда от някакъв рестарт, и въпреки, че преди ефир си го говорихме за това, какво се случва в Съединените американски щати, колко от българските лидери на партии биха били така доблесни да успеят да си подадат оставката на време. Защото ние се опитваме и говорим твърде ядра, ама някои от партиите те са феодални владения. И същевременно демократичността изисква повече партии да се усещат като наистина демократични общности, а не зависимости и опити да направиш нещо за своята лична кариера и семейство. Само и само обаче после не ти използват някой компромат, защото 5 човека ги държа в тая държава. А дали използваха партиите и ситуацията за още по-голяма предизборна кампания? Тук визирам пожарите. В парламента говориха за пожарите, за облеклото на пожарникарите. Видяхме и политици, министър-председателя на терен, президентът отиде на терен. Това беше ли използвано като опит да привлечеш избиратели, да им обещаеш нещо, че след изборите ще се промени? За мен ни повече, ни по-малко от всяко друго бедствие, което сме имали в страната. Спомнете се исторически назад при наводненията, колко силно политическо участие имахме на терен, с лопати, с бутуши, какво ли не видяхме тогава. Никаква промяна в поведението. Така че, да, всяка възможност се използва. За мен лично това е грозно използване. Аз и като комуникационен специалист, и като човек съм привърженик на всички действия в така социални и благотворителни, да бъдат правени тихо, как в Библията се казва, едната ръка да не знае какво дава другата. Но това е мой етичен и морален принцип, който за мен по-скоро тези прояви са грозни и не би трябвало да изобщо да ги коментираме. В това число разбрах, че има политическа партия, която се изпратила през съобщение, че нейните депутати са гласували за хората да бъдат подпомогнати. Съжалявам, но това ви е работата. Това не е повод за изпращане на през съобщение. Тоест, тотално сме загубили всъщност политиците, но и ние като съучастници. Така нормалното отношение към процесите. Ще използвам обаче това, което господин Киряков каза, една препратка към Америка. Моята носталгия и към политическата реч, понеже през последната седмица много коментирахме речта на Тръмп и тя може би била просто плюс една причина да видим и оттеглянето на Байден, просто защото беше анализирана като силна. В България ние през последните 2 години де-факто нямаме силни политически речи. Това като метод, като механика не се използва вече. Имаме опорки. Тези опорки се преповтарят без значение от обстоятелствата, от въпросите, които се задават и така нататък. Те са някакъв опит за фейсбукарска хитрост, като примерно в държавата на пожарникара и пилота трябва ние да гасим пожарите. Може и да звучи хитро, но за мен не е подходящо. И изобщо това елементаризиране на комуникацията към гражданите още повече ги отблъсква. И то, в този ред на мисли, къде останаха идеите на политиците, къде останаха реалните политики, които ни предлагат за развитието на страната ни, защото и миналата седмица си говорихме тук в студиото за това, че младите гласуват, но гласуват протестно. Гласуват, за да накажат някого, не защото искат да гласуват за някого. Аз мисля, че всъщност това, че нямаме, е една голяма
възможност да имаме, т.е. на някои от политиците да се събудят, да се приземят. Отварят се хоризонти. Да. Разбира се, това е много оптимистично, може би до някъде наивно дори, но смятам, че ако това горещо лято нашите политици, знаеки, че отиваме на избори, се мобилизират и помислят за това как по-добре да правят политики в бъдеще и как да комуникират всичко това, което сега предстои с своите избиратели, биха имали шанс. Защото наистина хората са уморени, хората започват да са обезверени още повече и едни хубави послания, уплътнени с реални политики. Защото всеки път си говорим какво по-различно ще чуем, какви по-различни послания ще чуваме, пък години, не чуваме такива послания. Ние чуваме почти едно и също, добре рециклирано или някой път зле, по-често зле рециклирано, но това е Мегдан. Мегдан за нещо ново. Има ли обаче на полето време да се появи нов политически играч сега, ако отиваме на избори? И колко сериозен или реален е, така да кажа, опасността от обединение в лявото, защото в ляво виждаме, че се обединяват. БСП води разговори с Левицата, с Изправи се България на Майя Манолова и като че ли се мобилизира лявото? Слушах подкаста на семейство Григорови наскоро и там въпросът беше за това защо постоянно трябва да търсим нещо ново, когато, примерно, то дали ще донесе промяна или подобрение, не е ясно. И затова излизането на нови политически играчи на терена, колкото и кален да е той, и колкото и през онези бързи слайпвания на екрана през различни мрежи успяват някакви псевдонаучни и псевдополитически послания да достигнат до умовете, за съжаление, до сърцата на хората, дава резултата на величие, дава резултата на възраждане, въпреки че те се задържаха, дава резултата преди това на атака, на ВМРО. На меч, които бяха много близо, да. На меч, на коч, на всички тези са абревиатури, които могат да изгледат. Извинявайте, днес съм малко краен, но в един момент абсурда е пълен, защото се наливат едни пари, не знаем откъде идват, в едни политически формати еднодневки, които наистина размиват до такава степен и политическа идеология, и цели идеали до степен, до която да наистина нямаме възможност от някой да излезе и да изкаже някаква 15-20 минутна стабилна политическа реч, това, което преди малко си говорихме, и наистина да очертая рамките, пътя, визията и начина, по който би се постигнало, поради проста причина, че множество фактори влияят. И тия 20 години, в които се лутаме, ушким сме в Европейски съюз и НАТО, обаче гледаме повече на изток, същевременно чакаме държавата да ни оправя, предприемачеството е затънало, говорим за дигитализация, цифровизация, която ще даде думата да използваме, а същевременно сме налогова държава на хартия, говорим за магистрали, те са пътища на смъртта от време на време. Въобще абсурдно, защото няма работещи институции, овладяна държава и същевременно обезверени хора, защото си казват, по-хубаво промоцията в четвъртък да отида да се взема, да си изкарам уикенда спокойно и от понеделник ще го мислим. Тоест няма и те самите в мечтите си. Това, за което сме си говорили много пъти, визионерите. Къде са визионерите, които ни дават пътя напред? Говорихме го един в разговор, го засегнахме, че той е някаква политическа егоцентрична междуособица, като игра на покер, обаче тестето не е от 52 карти, ами от множество, защото постоянно се повтарят едни и същи карти в един момент на терена и някой чака да извади жокера. Он е има двоен, но после един жокер и така всичко продължава в... Не е ли по-удобно на политиците тази ситуация? При ниска избирателна активност, по-лесно влизаш в парламента, по-малко гласове ти трябват, достатъчно са ти твърдите ядра, за да си гарантираш първото, второто или третото място. Точно това исках да репликирам. Имаме склонност да виним хората, които са гласували за величие, за меч и за други партии с такива абревиатури. Но всъщност гражданина никога не е виновен. Ако в сърцето му има място за такива послания, това означава, че големите институционалните партии не са си свършили работата. И затова, колкото и да е спекулативно, често започваме да си мислим, че малките проекти всъщност са чеда на големите, за които тази ситуация е много по-изгодна. Връщам се няколко стъпки назад за лявото. Всъщност, ако можем да формираме голямо ляво, бихме се доближили до двуполюсния модел, който исторически е доказано, е доста по-устойчив. И дори там да трябва да се преговаря за коалиция с трети участник, това пак е много по-вероятно и много по-стабилно решение, отколкото при това размиване в процентите между 10 и 5,
което наблюдаваме. И сякаш това руене на тези проценти наистина е по-скоро стимулирано от големите, за да обърква играта. Колкото по-голямо е блатото, толкова повече. И ние самите се изкушаваме да не коментираме това, че големите стабилни политически партии не се държат отговорно, адекватно на 2024 година и на нейните проблеми, а се занимаваме с малките. Като давник за сламка ли, госпожо Томс, се хващаме за новите проекти, защото сякаш сме изгубили надежда точно в тези партии, които добре познаваме на политическата сцена? Ами като че да, аз слушах доста интервюта с избиратели на тези нови млади проекти, които буквално изгряват и се разпадат за секунди. Тези избиратели наистина търсят алтернатива. И аз съм абсолютно съгласна, че тук вината не е и даже и заслугата за тези проценти между 5 и 10 не е на, нито на въпросните партии, нито на техните избиратели. Вината е на големите, които не успяват, не се умяват. Прекалено много са се откъснали от реалността. Ами дано да успеем да се мобилизираме на есен, когато трябва да отидем отново до урните, но първо да видим какво ще се случи в 11 часа, когато президентът ще връчи вторият мандат на Продължаваме промяната демократична България. Много ви благодарим за този анализ.